По сценарий туристически кораб е окупиран от терористи. Вертолет Пантер на военноморските сили предприема проучване на ситуацията по въздух. Към окупирания от терористи кораб се отправя катер на гранична полиция и тактически групи от морския специален отряд. След експедитивната намеса на морските командоси, терористите са обезвредени. Оказва се, че по време на акцията един от военнослужещите е ранен. Налага се спешната му евакуация с хеликоптер. Учението е първото по рода си по течението на река Дунав и министърът на отбраната и командирът на военноморските ни сили, които наблюдаваха екшена, дадоха висока оценка на тренировката. За да имаме една успешна операция, трябва всички тези средства да бъдат интегрирани в едно цяло, да са провеждали цялата си подготовка съвместно, да са минали през обучение, през образование, което гарантира да говорят на един език. А най-хубавото е, че такъв общ език имаме не само в състава на военноморските сили, не само в състава на българската армия с другите видове въоръжени сили, а също така и с нашите партньори. Тоест, виждате една хубава интегрирана начин на работа, интегриран начин на работа, който са включени държавни, частни, военни и невоенни организации. Само по този начин България може да гарантира и да демонстрира своя суверенитет. Според мен се справиха прекрасно. Това е една плавателна река. В нормални обстоятелства има движение, има рибари, има гранична линия, която е по средата. Така че тук е малко по-трудно да се отработват подобни ситуации, малко по-рисково, отколкото в открито море, където нещата са вече много по-ясни. Макар че не по-лесни в никакъв случай. Но нашите специални морски сили са добре тренирани. Учението вдъхна увереност, че при реална ситуация различните институции могат да реагират бързо и в синхрон, за да гарантират суверенитета на страната ни.